Здравейте! Днес имам удоволствието да ви запозная с Тавипек Форте, който е най-новото попълнение в портфолиото на Монтавит, австрийската фирма, която, отваряйки офиса си в България още през далечната 1998 година, стартира с Тавипек. Днес, 20 години по-късно, имаме и Тавипек Форте, като основното ни послание с него е "Дишай естествено и свободно". Какво представлява Тавипек? Както класическия, така и фортето съдържат единствено и само етерично масло от широколистна лавандула, която е получена чрез парна дестилация на цъфтящи връхчета на лавандула латифолия медик. Фармацевтичната форма е меки, стомашно устойчиви желатинови капсули, които през последните няколко години бяха изключително подобрени от фабриката в Австрия да бъдат още по-стомашно резистентни, да осигуряват една резорбция на ниво дуоденум и дори хора с изострени гастрити да могат да ги приемат спокойно, без абсолютно никакъв стомашен дискомфорт. Особено ако спазват и прескрипцията на гладно. Терапевтичните индикации на Тавипека са като експекторант за облегчаване на кашлица от най-различен происход, както и като спомагателно лекарство към антибиотичното лечение при остри хронични бронхити, остри хронични риносинозити, бронхиектазии, кашлици при пушачи и за лечение на остър и хроничен синузит. Тавипек Форте и Тавипек съдържат монотерпени като активни съставки, като основните са линалол, 1,8-цинеол и камфор в съотношение между 30 и 50%. Единствено камфора е по-ниска концентрация, но пък това е причината да не може да се предписва Тавипек на деца под 12 години. Тези три основни съставки на маслото от широколистна лавандула имат доказани във времето както противовъзпалителни, така и антибактериални, антисептични, експекториращи и имуностимулиращи свойства. Етеричното масло от широколистна лавандула има един основен ефект върху бронхиалното дърво, което се дължи на над 90% фармакокинетичното му елиминиране през дихателните пътища и ударното увеличаване на движението на ресничестият епител, т.е. повишаване на мукоцилиарния клиранс. Като крайен резултат от този ефект е втечняване на слузта, без да се увеличава нейният обем, без даване на пациентите, без влошаване на дишането и с едно значително увеличаване на честотата на движение на ресничките в бронхите и синусите. По този начин се елиминира чисто физиологичният рефлекс за очистване на бронхиалното дърво от всякакви чужди частици, бактерии, вируси, прах, микроорганизми. Плътната слуз се втечнява, активно се пренася към устната кухина и така се улеснява отхарчването. Тоест, Тавипек Форте е както муколитик, така и мукокинетик. Инвитро са проведени доста проучвания с лавандуловото масло през годините и имаме доказателства, че той потиска растежа на редица бактериални и грибични щамове, включително на туберкулозните микобактерии, без да повлиява чревната флора. Дори в Австрия има и парентерална, и инхалационна форма на лавандуловото масло, която се прилага за общо укрепване на организма на болните с всякакви дихателни инфекции. Тавипек подпомага неспецифичните защитни механизми на тялото, увеличавайки фагоцитарната способност на левкоцитите, т.е. увеличава неспецифичният имунитет и в тази обстановка на вируси, всякакви сезонни, грип А, грип Б, дори и COVID-19, това е изключително важно, защото може да подпомогне както профилактиката, така и протичането на заболяванията. Клинични наблюдения с Тавипек и лавандулово масло са направени много в годините, но аз искам да обърна вашето внимание върху първото такова, проведено в Австрия непосредствено след пускането на пазара на Тавипек и насочено към оценката на неговата ефикасност и безопасност в 25 клинични центъра, като дизайнът е отворено, неконтролирано, броят на пациентите е 147 и патологията е най-разнообразна. Остри хронични бронхити, кашлици при пушачи, синузити, бронхиектазии. Терапевтичната схема, по която е проведено проучването, са 1 до 2 капсули Тавипек от 150 мг, 3 пъти на ден за период средно от 14 дни и половина. Като резултат, изследователите лекари наблюдават, че придържането към терапията е била над 80%, редукцията на острата кашлица е била близо 85%, глобалната оценка на повлияването от докторите 66% се подобряват напълно, а 33% чувстват значително облегчение, само 0,7% не са дали значителен клиничен отговор. Като профил на безопасност, от 90,5% от лекарите съобщават, че не са наблюдавани никакви странични ефекти и никакви лекарствени взаимодействия.
По-новите проучвания, които са направени през последните 4-5 години, касаят самостоятелното приложение на Тавипек при остри вирусни бронхити, без продължаваща терапия в острата фаза на заболяванията и за период от не повече от 7 дни. Целта на изследването е да се изследва средно пациенти с остър бронхит, сравнен с плацебо, 3 пъти на ден по 2 капсули, и модела на проучването са 245 пациенти с остри бронхити, от които 125 приемат Тавипек, 120 приемат плацебо, и оценка на ефективността по бронхитис severity score и качество на живот от началото на проучването на 7 и 10 ден от началото на приема. На тези диаграми може да разгледате как се повлияват основните симптоми на един остър бронхит, каквито са диспнеята, кашлицата, експекторацията, гръдната болка и хриповете, от първия към 7-я ден, като вече след 7-я ден подобрението е значително, а на 10-я ден се наблюдава още по-добър резултат от прилагането в схемата 3 пъти по 2 капсули. Най-новото всъщност клинично проучване касае остри риносинозити, отново многоцентрово, рандомизирано, плацебо-контролирано клинично изпитание, което дори е публикувано в едно от най-престижните списания Rhinology. Неговата цел е отново да се оцени тази ефикасност и безопасност на Тавипек при възрастни с остър вирусен синозит, без промени в клиничната картина, без гнойна секреция и без продължаваща терапия. 288 пациенти, 147 от които на Тавипек 3 пъти по 2 капсули, 141 приемат плацебо в същата схема. Основните симптоми, които са последени от лекарите и следователи, това са запушване на носа, секреция от носа, постназално стичане, синусно главоболие и лицева болка, всеки от които е оценяван в 5-степенна скала от 0 до 4. И този Major Symptom Score се наблюдавало, че се увеличава при сумиране на 5 главни симптома. Над 12, между 5 и 12 са били критериите за включване в самото изследване. Тази диаграма обобщава резултатите. Дясно се вижда как от първи на 5 и 8 ден, на които са проследени пациентите, основните симптоми намаляват, а от другата страна на диаграмата, съответно, качеството на живот рязко се повишава отново за същия период. Какви са изводите от това последно проучване, че дори един 7-дневен срок на лечение с Тавипек води до значително подобрение както на основните симптоми, така и качеството на живот. Дозовият режим се понася добре, без никакви странични ефекти и най-важното, Тавипек може да бъде една сериозна алтернатива на изписването на антибиотици в лечението на острите риносинозити и на острите бронхити. Още повече, че много често пациентите с подобни оплаквания идват първо в аптеката. Като цяло, опита в България и в световен мащаб е над 20 години научно доказан ефект в лечението както на остри хронични бронхити, бронхиектазии, кашлица при пушачи, синозити, природно лекарствено средство, което може да бъде приемано дори непрекъснато от хронично болните, без никакви неблагоприятни за организма ефекти. Годен е за употреба от възрастни деца над 12 години. Дозировката на класическия Тавипек е 3 пъти по 2 капсули на ден, 30 минути на гладно преди храна. Хубавото, че от няколко месеца в България има и Тавипек Форте, който е двойна концентрация 300 мг. Дозировката е 2 пъти по-малко капсули, 3 пъти по една капсула на ден, отново на гладно, но дори и 2 пъти по една капсула на ден осигурява едно доста по-добро придържане към терапията, съответно по-добър клиничен ефект и не на последно място по-добра цена за пациента. Тоест един едноседмичен курс на пациент с остра или хронична симптоматика излиза на цена около 10 лева.